Беше някъде към 3 часа през нощта, когато решихме да пранкнем приятелят ни Алекс, че сме го ратнали. Всъщност беше стеглил програма, която ни даде идеята да го пранкнем. Наслаждавайте се. Се, Алекс... ми трепери гърдите. Алекс, какво ще кажеш да лягаме? Алекс? Боби, какво ще кажеш да лягаме? Утре мога да вършим. Аз си нави аларма. Получавам инфаркт, към. Споко, няма се притесня. Няма се притесняваш, спокойно. Абе, споко, ние го стрихме вече. Споко. Няма се притесняваш, не искам се притесняваш, ние всичко сме изстрели. Мистер... Why the fuck you lying? Why you always lying? Oh my god. Stop fucking lying. Always lying to me. You lying so much. Аз викам да лягаме, а. Не. Аре, ако искате лягаме, че това вече стана късно тук, преди 15. Аре, лягаме. Аре, Бой ми прати, мерси. Букар, лягаме. Аре, лягаме, че стана късно. Аз викам май да лягаме, че стана късно. Какво е, Алекс? Абе, лягаме, бате, всичко ще мине спокойно, ние сега го триме. Ние вече го стрихме, аре, лягай си. Рата. Рата, споко. Какво ще правите? Бате, просто ще изтеглиме информацията, която е там. Какво толкова? Вау. Аре, верно легаме. Алекс, какво ще кажеш? Ти къде го пративате пак? Изтри го. Как? Като съобщение. Това ли съм? Ми да, пусни му преди. Ма няма как. А? Ще легнем и Утре всичко ще е окей, аре само. Бате, това ще умре, аз ти кам. Аз ти кам, това момче ще умре. Славков, прави сега. Славков. Прави си, бе. Славков, нали? Бата ти батиш. Какво е? Някакви пармишени за Майнкрафт. И най-малко те бавахме до преди малко тъпанар, как сме те ратнали. Тъпли си, бата. Там беше пърга. А, не, бате. Затова ти казахме, че... Не, затова ти казахме, бате, ти верно ще умреш скоро. А, бате, Ваня, ти верно му умреш. Те пранкове са за снимане направо.
Ама аз го снимах. Аз го снимах. Аз го снимам. A few moments later. С кой говориш, бе? Нямаш приятели ми. Ти па нямаш приятели, бе. Аре, чакай, позволяваш ли ме ти кача клипчето в YouTube? Правам. Значи, да приемем, че ми разрешил. Позволява.